И здравейте хора, аз съм вашия така нов член в YouTube и страшно ви благодаря за 17-те гледания. Ако са айди 25 гледания, ако са 25 гледания, ще направим клип на C76. Така, ако ударим пета абоната, ще бъде изненада. Да, ще бъде изненада. Няма да издавам какво ще бъде. И да, това е клипа. Бай-бай.